В новините на Нова следва изключително тежък репортаж. История за починало едногодишно бебе. Родителите се съмняват в лекарска грешка и серия от пропуски в болницата в Бургас. Как отговарят от лечебното заведение и предстои ли разследване? Историята разказва Цеца Алексова. Аз си го оставих. До последно вървеше в ръцете ми и после съпругата ми каза почина. Ангел все още не може да повярва, че мечтаното бебе Кристиян го няма. В съзнанието му са последните им мигове заедно. Кошмарът за семейството започнал през лятото, тогава момченцето започнало да получава гърчове. В Германия, където семейството живее, му били направени всички възможни изследвания. Има 2 пункции за менингит, отрицателни, ядрено-магнитен резонанс, 3 ЕГ-та, които показват, че детето няма епилепсия, че е здраво. Прибирайки се в Бургас, детето получило нов пристъп в неделя. По спешност е прието в болницата, където по думите на майката било местено от отделение в отделение. Самата тя не е допусната в реанимацията, а във вторник сутрин получила фатално обаждане. За съжаление, детенцето ви почина. Сърцето му не му издържа. И аз казах, как така, моето дете, как ще почини, и се чу сигнал, телефон се затвори. Семейството е убедено, че е допусната лекарска грешка, защото лекарите дали на детето лекарства за епилепсия, без да се направят изследвания. Нося документи от Германия, които водят, че няма епилепсия. От болницата потвърдиха, че са запознати с документите от Германия, но целта на използването на медикамент за епилепсия била да се овладеят гърчовете. Нашите съболезнования към близките на детето. Гърчовете са следвали един след друг и е било много рисково да бъде въведено това дете в скенера или ядрено-магнитния резонанс. Лекарите са усъмнили, че момчето може да има дебют на епилепсия, защото е фамилно обременено. За 36 часа детето направило 8 гърча, като последният довел до тежки сърдечни и дихателни проблеми. Близо час и половина са се борили за живота му, но към 7 часа детето е екзитирало за голямо наше съжаление. Въпреки уверенията, че е направено всичко за Кристиян, родителите му настояват за разследване. Обвинявам ги в лекарска грешка и за това, че те не се грижиха за детето. Не се грижиха за детето ми, не му поставиха правилното лечение, правилната диагноза и те ми умориха детето. Не може да го върнем, обаче ще търсим вината. Има вина в тази болница и ще я намерим. Семейството вече е наело адвокат, който да защитава правата им. Има ли реакция от Министерството на здравеопазването на тази трагедия? Започва ли разследване по този случай? Цеца Алексова потърси отговор. Какво казаха институциите, Цеца? В отговор на наше запитване от Министерството на здравеопазването съобщиха, че днес са били информирани за случая. Те уточниха също така, че детето неколкократно е било лекувано в Германия от заболяване със същата симптоматика, като там е била приложена същата тази терапия, която е била прилагана и тук в бургаската болница. Дали ще има проверка на лекарските екипи, които са се грижили по време на 36-часовия престой на малкия Кристиян в бургаската болница, зависи от резултатите от хистологичния анализ. В заключение, почерненото семейство подготвя жалба до прокуратурата. Цеца Алексова допълва този случай от Бургас.